Държавата не може толкова лесно да стане се собственик на ЧЕС. Основната и последна дума има чешката компания. Това коментира в студиото на Свободна зона с Георги Коритаров, енергийният експерт Атанас Тасев по повод днешната среща между министър председателя Бойко Борисов и Гинка Върбакова, до която премиерът поиска държавата да има участие в сделката, за да може да бъде осигурена сигурността на крайните потребители. Според него казусът ЧЕС е бомба с закъснител. Невинно пострадала. Така коментира оставката на Теменушка Петкова, енергийният експерт. Възниква обаче проблем, кой да бъде собственик, защото държавата не може да бъде собственик. Значи, очевидно, български енергиен холдинг ще се яви като купувач или нек ще се яви като купувач. Но ако нек се яви като купувач на дружеството, тогава ще влезем противоречие с още втори енергиен пакет, който не допуска вертикално на интегрирани съюз. Точно така, който не допуска вертикално интегрирани дружества. Така че толкова много. А, българския енергиен холдинг. Български енергиен холдинг е, е собственик на държавната част на енергетиката. Значи в холдинга влизат НЕК, е, влизат минимарици изток, влизат тец 2 е, влиза Аецко Злодои и централите на НЕК саме. Е, добре, кучи... кой ще бъде тогава собствен... Ами, ето, виждате, че казус върху казус възниква. т.е. не е така просто българската държава да, да, да купи. Кой подведе премиера? Кой О. го вкара в този капан? Защото това е капан класически. Категорично е капан.